Климатологът Симеон Матев е тук при мен. Симо, здравей! Добро утро! Добър ден, Дейс! Какво утро? Вече си е... Хайде, да. За тези, които обичат да си поспиват, да. Въжи добро утро! Гледам, че е 10:47. Дъжд, грамотевици на много места в страната. Вчера голям студ беше, между другото. Предишния ден също не ме контрирай. Беше си доста хладно в София. Специално и валеше. Беше. Какво ни чака сега? Беше, казваш. Категорично го заявяваш. Така, категорично. Че... Въпреки, че сутрините ще са си прохладни. Но това не пречи след обеда да се стигат типично лятни стойности, температурите. 26 за София говорим, 26, 27, 28. А пък в по-топлите части на страната 30, 31, 32 ще са си чести. Онези 40 градусови жеги да не за ги сега, чакаме. Не, че няма, не, че не са възможни, но за сега са далече от нас. Добре. Далече защо? Защото вчера, например, понеже знам, че много обичаш Испания, и вчера град Валенсия, може би един от най-красивите им градове, си счупи рекорда за най-висока температура. Колко? Отбелязвайки, забележи, 46 градуса и 70, почти 47 доста градуса, си. Като стария рекорд го подобрява с повече от 3 градуса. Тоест, забележителен ден за всички жители и гости на Валенсията, понеже пита за 40 градусите жеги, къде са? Ето там са. Тази вълна ще дойде ли към тя нас? Тя ще пълзи бавно. Бавно към нас, ще залее Италия следващите 2-3 дни, но ние ще останем в нейната периферия. Т.е. ще имаме затопляне, но без екстремностите, които ни предложи юли. Между другото, понеже се тиражира доста в медийното пространство, че юли рекордно горещ, юли ужасяващи неща са се случили. Да, наистина в някои точки на света така беше. Само да припомним, 52 градуса в Китай, нов рекорд за страната, 53 в долината на смъртта и още редица такива стойности. В България как беше? В България юли не е рекордно топъл. В България юли не е и втория най-топъл месец, а е на трето или четвърто място. Тоест, въпреки двуседмичната гореща интензивна вълна, която имахме, изминалия юли не показа така достатъчно мощ, че да бъде най-топлия юли в нашата история. Погледите са отправени към август. Сама каза колко хладно е било вчера. Действително, вчерашния ден средно за страната е доста по-студен от това, което трябва да бъде на 10 август, с цели 3-4 градуса по-студен от нормалното. Това много ли е? Ами, много е, защото в съвремието сме свикнали август месец да си е една безбрежна горещина, сухо, слънчево време, и когато имаме такива дни, тези дни правят впечатление. Не, че в миналото не сме имали по-студени дни, естествено, че сме имали, но ето един не чак толкова студен ден, как не само на теб и на много хора. Вчера имаше така оплаквания от времето. Тази година е малко особена, защото от една страна имахме дълги горещи периоди с екстремно високи температури. Само да припомним, че в Русе температурите достигнаха до 43 градуса. По морето обаче по-скоро по-младите жители на Черноморието ни казват, че такова лято скоро не са имали от гледна точка на това, че те са свикнали там поне 2 месеца да не вали, времето да е сигурно слънчево и топло, и морската вода да е с приятни стойности от порядъка на 25-27 градуса. Тази година обаче не е така. Морето често е навестявано от застудявания. Освен това, застудяванията протичат по такъв начин, че изстудяват необичайно температурата на морската вода. И от вместо сега да се измерват най-високите стойности на морската вода, в момента, айде, вече се нормализираха, но само преди ден-два имахме стойности от порядъка на 15-17 градуса в сърцето на лятото, точно когато трябва да е най-топло. За да обобщим, краят на лятото изобщо не наближава все още от не, това, което чувам. Далече. И август месец подходящ ли ще бъде той за отпуски, защото знаеш, това е своеобразният пик на резервации, почивки по морето, е в планината, не е задължително само за море. Така е. От тук нататък август ще ни предложи много
дни, през които времето ще бъде просто перфектно за лятна почивка, както за море, така и за високите части на планините. Но тези така хубави дни ще бъдат разнообразявани, да, от захлаждания с повече облаци и превалявания. От днешна гледна точка, такива дни с превалявания се очертават около 15-16 август. Около 20 също ще има едно смущение, което ще премине, и около 22. Да, 2-3 са, но от август не остават пък и чак толкова много. Ако трябва да теглиме чертата от оставащите 20-ти дни до края на август, така около 15-16 ще бъдат съвсем благоприятни за всякакъв вид дейност на открито, дали ще е туризъм, дали ще е работа. В 3-4 обаче ще има условия за превалявания и застудяване. Застудяванията през август, за разлика от тези през юли, са по-сериозни от гледна точка на това, че денят вече е по-къс, а нощта става по-дълга. Затова и нощните температури са по-ниски. Затова, усеща се, между другото, и да, то е доста сериозно, че през нощта си става хладно и температурите си спадат доста осезаемо. Само преди две сутрини минималните стойности в София беше 7 градуса и половина. На Мусала валя сняг също. Вчера валя сняг и то валя така 2-3 часа хубав зимен сняг. Това непривично ли? Не е съвсем неприлично. Да. Макар че от гледна точка на туристите там е неприлично. Прилично си. Да. Не е толкова рядко явление. Не всяка година вали през август сняг, но не е толкова рядко. Веднъж на 3-4 години си вали на Мусала. Да. А сега се сещам, че в архивите, които съм разглеждал, например на Черни връх, в края на миналия век е валял толкова силен сняг, че е отложил снежна покривка с дебелина 80 см посред август. Това си е доста сериозно снеговалящо. Това се шегувахме, че ми то последните зими, дори през зимата не успява да натрупа толкова дебел сняг, колкото тогава. Значи всичко си е в реда на нещата. В реда на нещата с някои оговорки. С някои оговорки, да, че при застудяванията си трябва вече зимна дреха. Кажи още нещо, въздух да те прекъсна. Да кажа, че поне за тази година така изглеждат картите на времето, че началото на септември също ще ни предложи хубаво доста време. Хубави дни. Чудесно. Да, сега е около 5-6 традиционно, казвам традиционно, да, има едно захлаждане с валежи, което обаче не се наблюдава всяка година. Дали тази година ще е така, година е твърде далеч още, за да имаме точност, но ако като ме питат през септември хубаво ли ще е времето, обикновено до към 20-ти лятото си продължава, макар и с по-ниски температури, заради нощните особено, да, си продължава с хубави дори плажни дни, с тази оговорка, че около 5-6 често има някакво застудяване. Тази година като че ли обаче така можем да очакваме един топъл септември с подходящо време за почивка, и нашите така туроператори и собственици по морето да се поуспокоят малко и да си завършат сезона колегите както трябва. Колегите от апаратната, между другото, вече питат, означава ли това, че на 15 септември за учениците, за родителите, които ще стягат ученици, ще е хубаво времето? Еми, сега и за Коледа няма как да кажем какво ще е за времето. За Коледа няма, стигна се, до 20 септември. Стигна до 20 септември, но аз говоря от чисто климатична гледна точка. Конкретно, прогнозата вече, конкретната, за съжаление, е много рано да се каже. Моля те, на финала, прекъсвам те тук. Добре. Вече, защото гледам, че и 56. Две минути имаме. Накратко, бури в Гърция, забраниха къпането в морето на Халкидики. От сутринта с продуцента ни Димитрина Златкова си говорим за това, и сега ми кажи какво е това нещо. Има предупреждение даже да не се влиза не просто в морето, а да не се доближава до плажа заради, цитирам, силни дъждове, вятър и градушки. Естествено, малко са пресолили манджата, както казваме. Това предупреждение, мисля, че беше за вчера отправено. Не би трябвало да е за днеска. В момента в Гърция времето е доста спокойно и подходящо за почивка. Така ще остане и през следващите дни, с оговорката, че около 15-16, както и тук, така и в Северна Гърция също е възможно да има преваляване. Това е обзор всъщност от вчерашния ден, така. Точно е от 10 да. август. Днес е 11-ти. Въпросът е, продължават ли тези смущения във времето в южните съседки? Смущенията и там също се елиминират и в момента е спокойно. Да. Спокойно ще остане и утре. В неделния ден, в
около Кавал и Александрополис ще има така условия да превали, ама не повече от 20-30%. Чуваш ли? Чувам. Чуваш ли как чувам. Нарочно ми казват, хайде, добре, приключвай. Хайде, ще само кажем. Като чуя тази музичка и знам, че добре. Вече искат колегите да напуснат нещо. Студиото. Казвай го. 3-4. И нека времето бъде с вас. Бъде с вас, уважаеми зрители. Хубави събота и неделя. До понеделник ние ще бъдем на линия живи и здрави с анализите, коментарите по ключовите водещите теми от деня, за да ви информираме по най-добрия начин. Останете с програмата на